Често в интернет срещаме анимационни видеа, които служат за реклама, някакъв тип маркетинг или развлечение. Анимацията е изключително сложен процес, но има софтуери, които могат да я направят малко по-достъпна за обикновения потребител. Powtoon е уеб-базиран софтуер за анимация, който позволява на потребителите да създават професионално изглеждащи анимирани видеа за различни цели. Дали ще бъдат презентации, инфографики или развлекателни видеа, програмата има в себе си широк набор от готови сцени, обекти и герои, с които се работи интуитивно и бързо за създаване на съдържание. Програмата е платена с няколко различни абонамента, но има и свободен за ползване. За учебна среда най-добре е да се използва Education абонаментът, който позволява на учител и 10 ученици да създават анимации и презентации с учебни цели срещу $10 на месец. Безплатният и Education абонамент обаче поставят воден знак върху създаваното от вас видео. За да започнете работа с Powtoon, трябва да се регистрирате в платформата. Това правите с бутона Sign Up горе вдясно. След това, платформата ви води през процеса на регистрация. Powtoon ви дава възможност да използвате както шаблони, така и висок набор от фонове, стилове и ресурси за своето видео. Всички шаблони могат да бъдат променяни, за да отговарят на целите на продукцията ви максимално. За да започнете ново видео, избирате бутона Create от меню Workspace. Powtoon ви отвежда в меню, което ви позволява да изберете предварително оформлението на своето видео – хоризонтално, вертикално или квадратно. Имате и опция за запис на екран чрез разширение, което се инсталира в браузъра. Когато изберете каквото желаете, Powtoon ви дава опция да изберете визуалния стил на вашето видео. Дали ще бъде инфографика, бяла дъска или пък кадри с реални хора. Това зависи от целта, която имате. Тук вече започва истински творческият момент от работата с Powtoon, тъй като възможностите са много. За да работите добре с платформата, е важно да разгледате възможно най-много от елементите и шаблоните, които тя предлага. Започвайки нов проект, това е мястото, на което ще работите. Бялото платно в центъра е вашият слайд. В него добавяте елементите, които искате. Вляво са всичките ви слайдове. Тъй като в момента не сме започнали да създаваме видеото, слайдът е само един. За да добавим нов, натискаме бутона Blank Slide. Както вече споменах, с Powtoon можете да използвате готови шаблони и да градите сцена от нулата. Нека разгледаме няколко варианта. Най-вдясно има лента, в която са различните категории ресурсни файлове, с които може да работим. Най-отгоре е Scenes. Това е категорията, от която взимате готови сцени с фон, герои и анимации. Тя се отваря вляво от менюто и има свои подкатегории. В My Scenes можете да добавяте сцени, които харесвате или често използвате, за да ги намирате по-лесно. За старт на нашето видео, нека изберем сцена от категория Intros – въведения. Тук можете да променяте всеки един елемент, като го изберете. Под слайда, върху който работите в момента, има времева линия, която ви показва колко дълъг е вашият слайд. От малките бутони плюс и минус в десния край можете съответно да го удължавате или скъсявате. Черният триъгълник върху времевата линия ви показва къде се намирате. С синия бутон Play видеото ще се възпроизведе, използвайки позицията на черния триъгълник за начало. Ако натиснете Play бутона, който е в скоби, ще възпроизведете видеото от началото на слайда. Под времевата линия са елементите и кога се появяват. Когато натиснете някой от тях, той бива маркиран на слайда. С влачене можете да преместите елемента във времевата линия, което ще промени момента, в който този елемент ще се покаже.
Когато сте избрали определен елемент, има няколко неща, които можете да направите с него, ако подаденото от шаблона не ви харесва. Над самия елемент излизат неговите функции. С бутона Swap можете да изберете който и да е елемент от списъка, с който да замените настоящия. Веднага до него има Lock бутон, който предпазва елемента от случайно преместване или изтриване. За да го отключите, натискате Unlock. След това е менюто с цветове. От него можете да променяте цвета на елемента. Следва бутона Flip. Това обръща изображението огледално. Назъбеното колело дава разширени настройки като ефекти, плътност и анимация. Едно от основните неща в Powtoon са персонажите, които помагат на вашето видео да добие още повече живот. Изборът за тях е богат и могат да бъдат анимирани по много и различни начини. Персонажите се намират в меню Characters. Можете да изберете от няколко подкатегории. Когато изберете някоя, се показват и персонажите. Щом застанете с курсора върху тях, веднага се появяват и възможните анимации на персонажа, от които можете да изберете. В случая, нашият персонаж маха за поздрав. Отгоре функциите на елемента са почти същите като на другите елементи. Виждаме две нови. Едната е Edit Character. Това може да се прави с персонажи, които са от категория отворена за редактиране. Тези са маркирани с надпис Editable. В зависимост от плана, който сте заплатили, има различни неща, които можете да редактирате. В случая можем да редактираме само дрехите му. Другата различна опция е Pose, откъдето можем да променим позицията на персонажа, ако не ни харесва тази, която сме избрали. След като сте готови със своето видео, е време да го експортирате. Това става от бутона горе вдясно. Платформата дава няколко варианта, като ние ще използваме опцията да получим видеофайл в MP4 формат. След като изберем опцията, биваме отведени към мястото, на което можем да дадем име на своето видео, както и да изберем категория и видимост. След това, в зависимост от плана, можем да премахнем водните знаци и да изберем качество на своето видео. Когато сме готови, натискаме Download. Обработката на видеото отнема известно време. Когато е готово, ще получите имейл, който ще ви извести. В него имате директен бутон за сваляне на файла. Powtoon е огромна и разнообразна платформа, в която трябва да инвестирате време, за да я опознаете и да работите комфортно. Но това, което можете да направите с нея, ще впечатли от другите в онлайн пространството.